Здравейте, приятели! В днескашното видео ще ви покажа какво има на моя телефон. И да, нека да започваме! Това... чакайте да се стръпна. Това е моят телефон. Samsung Galaxy Trend V Lite. Калъвката е от магазин Фиола. Тук отстрани се включва, тук само да ви покажа, тук е за усилването на звука, тук е за включването, но ето долу, аз си го включвам от тук и ето тук, само да видя къде, тук има бързо, така като направиш се включва за камера, обаче аз се го отключвам така. Това ми е първата страница, имам калкулатор, ако не виждате хубаво. Извинете, че се вижда размазано. Калкулатор, Google Play, е тук, фенерче, Viber, Google, интернет, YouTube, съобщения, галерия, която аз я сложих. Тук е телефона. Тук е контактите, камерата и тук има още приложения, които ще ги видим малко по-късно. Тук имам Viber горе, Viber, Messenger, Facebook, Zgame. И както казах, тук ще ви покажа какви неща имам. Телефон, контактите са той, съобщения, интернет, галерия, камера, видео, часовник, календара ми е това, дето пише 31, календар, емейл, нещо такова, настройките ми, калкулатор, памет, бележки, диктофон, моите файлове, Galaxy Apps, които имат Samsung Galaxy, знаят го, радио, Chrome, Gmail, Google Plus, карти, само да покажа карти, това е Google Play музика, Google Play павилион, Google игри, диск, YouTube, Hangouts, Google, гласово търсене в YouTube, Google, Google Play магазин, настройки за Google, Viva Apps ми е това. Тук имам Viber, Messenger, снимки, Facebook, ZG и Viva.com. Това има на моя телефон. Калъфа да покажа само, той е силиконов. Ще го сваля да го покажа. Малко с една ръка ми е трудничко. Ето го. Има дупки. Отдолу, само забравих, че отдолу тук е за зарядно. Тук горе има една дупка. Ето я, тази. Тя е за слушалки. Тук горе, долу така изглежда. Да ви го покажа. Долу изглежда така, горе така. Отстрани е сиво. Аз исках един телефон, който е малко по-голям от този, пак е Samsung. Тук е блестящо синьо, но го нямаха. Просто нямаха го в склада и ето така. Всеки слага в телефон, мисля, в глав. И да, това беше